нищо. Няма нищо. Или бомба. Change mod servers. Къде е? Да. Аха. Тук. Йой, Чакай, Джефър. спри! Всички на събрание. Да. Събирам ви на масата. Значи, сега ви казвам кой има за ядене. Слушате ли? Ей, това е сега. Чакай. Отбри се, човек. Събрание. Това клипвам. Много ясно. Аз го клипвам.